да си на нормал. Shut the fuck up. Да, баш. А там fucking убил. Тук да отида. Добре, литър натискам Кенана и автоатаква кастъра, защо? И що джипито е мид пак? А къде да бъде? Окей, бъди. Окей, бъди. Игнайтват си. Holy fuck! Добре, то остана на едно HP от игнайта ми, това не си. Тя играта е fucking тургенна. Ясен е, защо, Да. защо имаш Worldwide ult? Защо? Какво? Да, реално тук има 3 човека на по едно HP някъде. Да, майнига. Аз не гледах. Вече няма, вече е over. Okay. Аз не гледах на това. Дори не Going, поинтнах на I там. want. Брато няма да накрая поинт, даже. Okay, we'll use this. Какво много... Ето тук казва.